Здравейте, приятели! Днеска ще правим гривни от ластици. Така, първо си взимате една ето такава щипка. И после си взимате ето такъв ластик. Премятате го на две, т.е. слагате го на пръстите си. Това имах предвид. И айде взимате единия край, правите го ето така и го слагате. Ето вижте. И сега го слагаме на щипката. Тоест, ето така. И отива наотдолу. Ето вижте. После взимате друг ластик и го слагате просто ето така нормално, вижте. Без да го премятате. И после взимате ето такъв ластик, също няма значение какъв цвят, само все пак взимате ластик. И го слагате надгоре без да го премятате. И сега взимате най-долния, ето този жълт ластик, виждате ли го? Или зеления. На кого му пука? Взимате най-долния ластик, просто и го премятате надгоре. Трябва да ви се получи ето така. После взимате сега най-долния ластик, който ви е останал и ето така го дръпвате надолу, за да имате място и за другите ластици. Взимате още един, слагате го надгоре, ето така, без да го премятате пак. Ето така. И пак взимате най-долния, го слагате надгоре, смъквате сега, който ви е най-долния ластик, слагате нов. Ето така. И така, най-отгоре го слагате, ето това е най-долния. Мисля, че ми разбрахте смисъла. Дано да е така. И после пак взимате още един ластик, слагате го надгоре, взимате този, премятате го, ето така. Ето така. И пак взимате, слагате го надгоре, правите го ето така. Ето така, трябва да ви бъде. И този го смъквате най-долу. Вижте как ще стана, много е красиво. Сега не е красиво, но ще стане. Затова гледайте видеото до края и оставете по един лайк, абонирайте се за канала ми с subscribe и напишете долу в коментарите какво искате да правя другия път, освен игри, видеоигри, т.е. някакви игри може, но само не и игри на компютъра или на телефона. Това не искам вече. Напишете ми каква ръчна игра или какво искате друго да правя. Не знам, пишете каквото искате. Каквото искате да правя, това пишете. Която игра събере най-много коментари, нея ще я направя. И сега айде да продължаваме. Айде, слагате този отгоре и този. Както разбрахте, го смъквате в този, правите ето така. И пак го отиване отгоре този най-долния. И вижте как ни се получи хубаво. Вижте, много е хубаво. Айде, за да не е толкова кратко видеото, ще направя още малко. Така, и слагаме още тук, отгоре. Правим така, така, както разбрахте. Вижте, много хубаво ни се получи. Ето, казах ви, че ще стане хубаво. И взимате какъвто и да е ластик, пак този го прехлупвате отгоре и този. И смъквате този надолу. Мисля, че ми разбрахте смисъла. И слагате този надгоре. Както разбрахте.
Всъщност няма да правя видеото дълго, защото ще ми вземе много памет и няма да има други видеа. Вие искате още видеа, нали? Ако искате, оставете по един лайк. Това е традицията, да се оставя лайк, на което видео ви харесва. Това всеки го знае. И ако много видеята ми ви кефят, се абонирайте за канала и напишете долу в коментарите каква игра искате да играя. Дали ръчна или настолна игра. Само не и на компютъра и на телефона. Това не го пишете, само ръчна игра или настолна. Ето, оставете лайк, ако гривната ви е харесала. Вижте я. Изглежда ви много трудно, но всъщност е твърде лесно, като изгледате видеото, така че айде ставите по един лайк, абонирайте се, пишете в коментарите какво искате да правя и айде чао!